Това е хрътка от Ибиса, една от испанските хрътки. В интерес на истината, до ден днешен е работна хрътка, не е само за екстериори и изложби. Много лесно се отглежда, както в апартамент, така и в къща. Лесни са за поддръжка също, много лесно се почистват, много миролюбиви и много глезени животни са. Отглеждането просто трябва много дълги разходки, да имат място и простор за тичане. Това е най-скокливата хрътка. Хрътката от най-скокливата хрътка. И породата е йоркширски териер. За трети път сме в тая федерация за изложба. До сега сме спечелили трето място ЦИП за младши и вече кандидатстваме за млад шампион на България. Имам 4 такива йоркита. Обичам много животинките, така че интересно ни е с тях. Страхотна порода са. Просто дават много любов в семейството. Антидепресанти са нещо невероятно. Най-добрата порода за мен са. Айран, Бултерер. В клас млади се състезава. Това не е ентата изложба. Той е шампион на България джуниор, на Полша и на Сърбия. Откъде се забихте? Кучето е от Загреб, Хърватска. С много, много добро родословно дърво. По характер е добро и много игриво. Направо като клон. Имат добри хигиенни навици. И за мен е удоволствие да го гледам. Породата ми харесва, още повече, че самата глава е прилича на яйце и самите триъгълни очи.